Добър вечер, България! Започва последният печели. Шоуто, в което въпросите са любопитни за всички пред екрана. Първият от тях е към вас, скъпи зрители. Какво е името на първият български компютър? Ако знаете верният отговор, влезте в сайта на Българската национална телевизия и попълнете анкетната карта за участие. Нека играем последния печели! Посрещаме нашия 4-кратен шампион Десислав Тенев! Добър вечер, шампионе! Добър вечер, господин Горанов. Как си? Прекрасно. Готов за нови подвизи? Дай Боже. Изглеждаш доста убеден, но хайде да посрещнем днешните претенденти за победа. Срещу теб се изправя Георги Вутов! Здравей, Жоро, добре дошъл в студиото на последни печели. Аплодисменти и за следващият опонент. Имате си и дама в екипа. Нейното име е Мария Георгиева. Здравей, Мария, добре дошла в студиото на последния печели. Аплодисменти и за последният опонент в днешният епизод. Неговото име е Милен Стефанов. Здравей, Милен, добре дошъл в студиото на последния печели. Мария, започваме с теб. Каква е твоята история, мила моя? Казвам се Мария Георгиева, на 28 години съм, омъжена, от град Бургас съм, но живея в София. Работя като счетоводител. Пожелавам ти забавна, успешна игра и така да си изчислиш пътя и сметките, че да стигнеш чак до трети кръг. Милене, каква е твоята история, приятелю? Добър вечер, господин Гранов. Казвам се Милен Стефанов. Родом от София, но живея и в други градове от страната. В момента работя като хардуерен техник. В свободното си време обичам да играя табла и много обичам да пътешествам. Охо, колко вида табла играеш? Ами със съпругата ми 3 вида. Пожелавам ти така хубаво да фърлеш заровете в днешната игра, че да стигнеш чак до трети кръг, Милене. Благодаря, господин Гранов. Жоро, каква е твоята история? Здравейте, казвам се Георги, на 40 години от София, женен с 2 деца. Кратко и ясно. С какво се занимаваш, Жоро? Занимавам се с мебели, работя в семейна мебелна фирма. Успешна и забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Деси е нашият 4-кратен шампион. Десо, каква ще бъде днешната визитка за опонентите в този епизод? Казвам се Десислав Тенев. На 32 години от Стара Загора работя като журналист. Имам прекрасна съпруга. Много обичам да гледам футбол. И както всеки старозагорец, няма моя, няма твое. А, така, всичко е Милан. А, пардон, Бероя. И Милан също, да. Така, не се подлъгвайте по това, че е много спокоен. Десо, освен, че има много голям богат набор от знания, много бърза услужлива памет и е много бърз на бутона. Така че, Мария, не се надявай от тези сладури да ти играят кавалерски. Искам да си убедена в себе си, бързо да реагираш и да търсиш победата. Пожелавам успехи на четирима ви, но, знаете, по нашите правила, трима ще стигнат във втори кръг, двама в трети, а един ще остане последен. Кой ще е той, зависи само от вас. Играта ще отвори този, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на любимите ни зрители. А днешният въпрос звучи така. Какво е името на първия български компютър? Милене? Имко. Имко. Не е Имко, Милене. Втори, трети, четвърти шанс. Десо. Правец. Правец. Не е и правец, Десо. Жоро и Мария. Трети, четвърти шанс. Какво ли е името на първия български компютър? Добре, аз ще ви дам верният отговор. Верният отговор е Витоша, Милене. Електронната сметачна машина Витоша, която представлява, между другото, масив с дължина около 4 метра и височина около 2 метра. Тежи около 1 тон и за нея е нужно помещение близо от 70 квадрата. Продължаваме с въпроси, докато получа верен отговор. Все пак трябва да изберем кой ще отвори днешния първи кръг. Ето го и следващия въпрос. Кой събира по едно животно от всеки вид, за да спаси човечеството? Десо. Ной. Верен отговор и нашия шампион ще отвори днешният епизод. Хайде да посрещнем нашите сфери на познание в първи кръг за днешния епизод. Андре Агаси. Бичове за човечеството. Завръщане в бъдещето и река Искър. И така, Деси, как отваряме днешния първи кръг? Предлагам да се гмурнем в дълбокото, но не в река Искър, в Андре Агаси, 40 точки. Много добър избор. Ето го е въпросът за 40 точки сфера Андре Агаси.
Колко титли от големия шлем печели Андре Агаси? Ще кажа 8. Твоят избор е 8. Аз пък казвам 40 точки в твоята банка. Верен отговор! Андре завърши кариерата си с 8 титли от големия шлем. А през 1996 година към тях прибавя и олимпийско злато. Той успява между другото да стане първият тенисист, който е постигнал кариерен голям шлем. Десо, следващ избор и за колко точки? Да продължим с Андре Агаси за 20. Продължаваме с Агаси. Ето го въпроса за 20 точки. Срещу кой свой сънародник, сочен за най-големия му съперник, Агаси Десо? Пит Сампрас. Срещу Пит Сампрас. Още 20 точки в твоята банка. Ето го въпроса до края. Срещу кой свой сънародник, сочен за най-големия му съперник, Агаси се изправя цели 34 мача през 90-те години. Двобойте между американците Сампрас и Агаси са едно от най-интригуващите съперничества в историята на тениса. Десо, следваща сфера за колко точки? Отново Андре Агаси за 10. Така, както сме тръгнали, скоро ще затворим тази сфера. Ето го и въпроса за 10 точки. Какво е името на настоящата съпруга, Жоро? Штефи Граф. Штефи Граф, верен отговор. И Жоро се записва с първите 10 точки в Европа банк. Въпросът до край звучи така. Какво е името на настоящата съпруга на Андре Агаси? Верен отговор, Штефи Граф. Ех, че шампионска фамилия. Двамата с немската тенис звезда са щастливо оженени от 2001 година. А в интервю за вестник Guardian Агаси казва, че най-голямото постижение в живота му е това, че Штефи е казала да. Жоро, следваща сфера за колко точки? Да пробваме река Искър за 5 точки. Ето го и въпроса за 5 точки в река Искър. Откъде извира река Искър? Десо. Витоша. От Витоша? Грешен отговор, Десо. Втори, трети, четвърти шанса. Милене. Рила. От Рила. 5 точки за Милен. Добре дошъл в играта. Река Искър се образува от сливането на реките Черни и Бели Искър, преди да се спусне към Самоковската котловина. Милене, всичко в твоя ръце. Следваща сфера за колко точки? Бичове за човечеството за 10 точки. Много добър избор. Ето го въпрос е за 10 точки в тези бичове. Кой вид шарка Световната здравна организация, Милене? Едрата шарка. Верен отговор, още 10 точки в банката на Милен. Въпрос е до край. Кой вид шарка СЗО обявява за окончателно победена през 1980 година? Вариолата или едрата шарка. 1980 година Световната здравна организация обяви: света е свободен от вариолата. Продължаваме напред, Милен, отново всичко е в твои ръце. Бичове за човечеството за 20 точки. Продължаваме с тези бичове. Ето го въпроса за 20 точки. Кой е авторът на романа «Чумата», публикуван през 1947 година? Романът «Чумата», 1947 година. Търсим автора. Въпрос за 20 точки. Сфера бичове на човечеството. Мария, слушам те. Оруел, Джордж Оруел. Джордж Оруел. Не, той е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Жоро, Деси и Милен. Не обичам да събирам по 20 точки, но ми се налага. А, Милен, слушам те. Ще пробвам. Ремарк. Пробай. Не, Ерих Мария. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Жоро и Десо. А името на този автор е Албер Камю. Той получава Нобелова награда за литература през 1957 година. А тогава той е само на 44 години. Милен, отново всичко е в твоя ръце явно. В тази сфера да. Бичове нещо не ви върви. Сменяваме темата. Река Искър за 20. Река Искър за 20. Добре, хайде да видим дали ще чупим кръка с река Искър. Ето го и въпроса за 20 точки. Какво свързва дунавското село Байкал с река Искър? Какво свързва дунавското село Байкал с река Искър, Жоро? Река Дунав. Река Дунав. Дам ти 20 точки. Защо? Защото там Искър се влива в Дунав. Жоро, продължаваме нататък. Следващата сфера за колко точки? Да пробваме за връщане в бъдещето за 10. С най-голямо удоволствие. Връщаме се в бъдещето за 10 точки, Мария. Време да се запишеш. Ето го и въпрос.
От колко филма се състои поредицата за връщане в бъдещето, Жоро? 3. 10 точки в твоята банка. Верен отговор. Тази поредица е изключително популярна в края на 80-те и началото на 90-те години. Първият филм печели веднага награда Оскар за звукови ефекти. Обсъждане е между другото и идеята за четвърти филм. Но Майкъл Джей Фокс се разболява от Паркинсон и участието му в филмите вече става невъзможно. Така, Жоро, отново всичко е в твоя ръце. Следващата сфера е за колко точки? Река Искър за 10. Хайде пак в Река Искър. Ето го е въпроса за 10 точки. Мария, слагай спасителния пояс, скачаме в Река Искър. Кой е най-дългият пролом в България? Милене. Искърския пролом. Искърския пролом. Да. 10 точки в твоята банка. Ето го въпроса до край. Кой е най-дългият пролом в България, който свързва Софийската котловина и Дунавската равнина? Иван Вазов популяризира този пролом и неговата величествена красота. Кой разказ? Дядо Йоцо гледа. Точно така. Дядо Йоцо гледа. Милене, следващата сфера е за колко точки? Бичове за човечеството за 40 точки. Продължаваме с бичовете, нямаш умора. Ето го е въпросът, 40 точки. Носителите на коя заразна инфекциозна кожна болест са били принудени в миналото да носят камбанки, за да се отличават от здравите хора? Десо. Чума. Не е чумата, Десо. Жоро, Мария и Милен. Милен. Проказа. Проказа е верният отговор и 40 точки в банката на Милен. Прокажените са получавали много тежки рани, които са водили до загуба на крайници. В древността тази болест се е считала за нелечима и се е свързвали с ужасни негативни стигми и вярвания. В средновековното общество, например, е възприемало прокажените като нечисти прокълнати. Те били принуждавани да носят специални облекла и камбанки, така че здравите хора да могат да ги избягват. А към днешна дата проказата е напълно лечима и е много силно ограничена само до няколко области в Азия и Африка. Отново май всичко е в ръцете на Милен. Да затвориме темата бичове за човечеството за 5 точки. С най-голямо удоволствие затварям. Ето го и въпроса за 5 точки. Мария, готова ли си? С кое словосъчетание се назовава опустошителната пандемия от бобонна чума, която е причинила смъртта на над една трета от населението? Десо. Черна смърт. Черната смърт и носи 5 точки. Верен отговор, ето го въпроса до край. С кое словосъчетание се назовава опустошителната пандемия от бобонна чума, причинила смъртта на над една трета от населението на Европа през 14 век? Десо. Следващия избор. Завръщане в бъдещето за 40. Хайде да се завърнем за 40 в бъдещето. Кои са авторите на фантастичната повест Милиард години до свършека на света? Десо. Илф и Петров. Илф и Петров. Добър опит. Прекрасен тандем, но грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. Жоро, Мария и Милен. Милене. Братя Стругацки. Братя Стругацки е верен отговор. 40 точки влизат в банката на Милен. Милене, следващата сфера е за колко точки? Труден избор. Река Искър за 40. Айде, затворим тази сфера. Ето го е въпросът, 40 точки. Коя крепост край София, намираща се на брега на река Искър, цар Иван Шишман и неговите войни са отбранявали 7 години? Жор. Урвич. Урвич е верен отговор и 40 точки влизат в банката на Жоро. След като превзели Самоков и Ихтиман, османците се насочили към София. Но, за да стигнат до целта си, първо трябвало да падне крепостта Урвич. И според легендите, те постигат това с хитрост, откривайки таен ход към нея. С падането на София идва и краят на крепостта Урвич. Жоро, останаха 3 въпроса в 2 сфери. Андре Агаси за 5. Затваряме и тая сфера. Ето го е въпроса за 5 точки в Андре Агаси. Какъв по народност е Андре Агаси? Десо. Дряга си американец от ирански происход. Още 5 точки в шампионската банка.
Верен отговор. Легендарният американски тенисист е роден на 29 април 1970 година. Къде? В Лас Вегас. И е с арменски происход по линия на баща си. Тесо, следваща сфера и за колко точки? Завръщане в бъдещето за 5. Завръщаме се в бъдещето. Ето го въпроса за 5 точки. Какво е името на легендарният робот от бъдещето? Герой от американски научно-фантастичен филм с участието на Арни Шварценегер. Милен. Терминатор. Терминатор, питаш ли ме? Направо ги терминира тия 5 точки. Верен отговор, те влиза в твоята банка, Милен. А сега ще ви изненадам. Терминатор е много ниско бюджетен филм, който обаче се превръща в много голям касов хит. И печели, знаете ли колко? Над 70 милиона долара в световен мащаб. Да видим какво се случва в нашият първи кръг последния печели. Начало е Милен с 110 точки. След него е Георги с 80 точки в неговата банка на второ място. Нашия действащ шампион Деси е на трето място с 70 точки в неговата банка. Мария, само една голяма, хубава нула стои в твоята банка. Но, не губи надежда, 20 точки още са в играта. Факта е, че даже и да влезе в твоята банка, Мариче, шансовете ти да продължиш във втори кръг се изпариха. Но, къде ще отидат тези 20 точки, ще разберем веднага след рекламите. Така че останете с нас, връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите, дами и господа. 20 точки в сфера за връщане в бъдещето очакват своят нов собственик. Ето го и последният въпрос за днешния първи кръг. Кой е авторът на сборника с научно-фантастични разкази, наречен Тесо? Айзак Азимов. Айзак Азимов, що избра него точно? Ако беше чул въпроса до край, щеше да ми дадеш верен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Ето го и въпроса до край. Кой е автор на сборникът с научно-фантастични разкази, наречен Марсиански хроники? Жор. Любен Дилов. Любен Дилов е втори грешен отговор. Мария и Милен. Всичко е във ваши ръце. Марсиански хроники. Кой е авторът? Милене. Истрел в тъмното. Кенет Кларк. Ша! Не оцели. Всичко е в ръцете на Мария. Нямам представа. Аз съм сигурен, че знаеш това име. Верен отговор. Рей Бредбъри. Да видим какво се случва в края на днешния първи кръг. Милен е начало с 110 точки. След него е Жоро с 80 точки. Нашият шампион Десо е с 70 точки на трето място. Но това са нашите трима играчи, които продължават във втори кръг. Мариче, една точица не успя да си откраднеш. Аз те предупредих в началото. Никой няма да играе кавалерски. Трябваше да бъдеш малко по-агресивна. Как оценяваш играта си? Някои от темите не знаех, при други знаех, но не бях толкова бърза, колкото моите опоненти. Това би изиграло още сега. Какво отнасяш вкъщи? Много знания, много положителни емоции. Виждайки усмивката, съм сигурен, че те ще останат дълго време в сърцето ти. Бъди с нас, макар и от другата страна на телевизора. Аз ти благодаря, че имаше куража да дойдеш при нас. Изпращаме те с много аплодисменти. Пожелавам ти още много, много сбъднати мечти. Скандално млада си, животът е прекрасен. Радвай му се! Благодаря. Аплодисменти за Мария! Тръгвам с много положителна емоция, много заредена, с много знания, които съм натрупала до сега и ще продължавам да трупам, гледайки предаването последния печели. Записаме моя съпруг, преди това го бях записала аз и много се радвам, защото аз не бих предприела такава стъпка. Благодаря му, че ме записала в предаването. Ах, момчета, изпуснахте си дамата. Цветето на вашата компания си тръгна. Добре дошли във втори кръг. Милен, Десо и Георги. По нашите правила, правото да стартира играта получава играча с най-висок резултат. Милен, съответно всичко е в твоя ръце. И по нашите правила всичките въпроси ще бъдат задавани с видеоматериали на нашата видеостена от Златния фонд на Българската национална телевизия. Но преди Милен да направи своят избор, моля, посрещнете сферите на познание във втори кръг. Фолклор, кино, футбол и групи от 80-те. Така, Милене, какъв ще бъде твоят избор за старт на втори кръг? Кино за 50 точки. Влизаме с кино директно за 50 точки. Моля, видео.
И тори нещо в устата, да не ти зашия акъла. Парим да го имаш. И да се ожениш, че да има кой да те кърпи, да не ходиш такъв скъсан като... Като какъв? Като циганин. Вземи ме ти. Милене, слушам те. Не съм много сигурен. Мисля, че видяхме кадри от филма «Мъжки времена». Грешен отговор. Втори и трети шанс. Жоро и Десо, ето го и въпрос. Какво е името на филма на Захари Жандов от 1967 година? Откъс, от който видяхте. Жоро. Козият рок. Козият рок е втора грешка. Десо, всичко е вторица. Нямам отговор. Добре, аз ще ги прибера тия 50 точки. И ще ви кажа името на този филм. Шибил. Този филм печели наградата за женска роля на Доротея Тончева на фестивала в Варна. А в ролята на Шибил видяхме Петър Слабаков. Продължаваме нататък, Милен, всичко е в твоя ръце отново. Следваща сфера. Ударихме на камък със сфера кино. Групи от 80-те за 80 точки. Много добър избор. Моля видео за 80 точки в групи от 80-те. Стига ми си вода, за да може света да е пъстър. Какво е името на групата, чието изпълнение видяхме и чухме в откъса? Жоро. Група Фактор. Група Фактор е грешен отговор. Втори и трети шанс. Какво е името на групата, Милене? Изстрел в тъмното. Кукери. Кукери е втори грешен отговор. Десо, всичко е в твоя ръце. Група Ревю. Група Ревю е трети грешен отговор. А името на тази група е... Група Турбо, създадена през 1982 година от Христофор Захариев Фори. Тази група има, между другото, много концерти, освен в България и в Западна Европа. Милен, отново всичко е в твоя ръце. Отново групи от 80-те за 50 точки. 80-те за 50 точки. Моля видео. Всяка сутрин се раждам отново. Всяка сутрин отново проглеждам, проговарям, прохождам отново и започва внезапно деня. Всяка сутрин аз се раждам отново. Всяка сутрин отново проглеждам, проговарям, прохождам отново и започва внезапно деня. Милене, слушам те. Мисля, че става дума, ако въпросът е коя е групата за импулс. Ами не става дума за импулс, Милене. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Жоро и Десо. Ето го е въпрос. Коя е групата, която видяхте във видеото? Десо. Аз отново си държа на ревю. Ти си държиш на ревю. Добре, продължавай да държиш. Втори грешен отговор. Жоро, коя е тая група? Не знам. Добре, не рискуваш. Окей, ще изключа твоята банка, тия 50 точки ги прибирам аз. А името на тази група е... Фактор! Тя е създадена през 1972 година в София от Веселин Тодоров. Голямата популярност идва в края на 80-те. Тогава нейн вокалист става Оги Цолов. Най-известните песни на групата са точно от този период. Така, Милена, отново всичко е в твоя ръце. Следваща сфера и за колко точки? Да затворим темата групи от 80-те за 30 точки. Очаквах, че ще затворим тая тема. Ето го е въпрос за 30 точки. Шест раздяла апостол.
Десо, слушам те. На кадрите мисля, че видяхме Веселин Маринов. Така. Като той през 80-те години е вокалист на група Диана Експрес, ако не се лъжа. Всъщност, знаеш ли какво? Мисля, ти дам тия 30 точки. Въпреки, че направи грешка. Въпросът е следния. Какво е името на вокалиста на група Импулс, когато видяхте във видеоматериала? Отговорът е Веселин Маринов и 30 точки влизат в твоята банка. Позна певеца, обърка групата. Нищо случва се. По-важното е да ми отговориш правилно на въпрос. Веско Маринов, който се занимава с музика от 7-ми клас, бил е барабанист, между другото, в ученическата банда. По-късно става нейн вокалист и композитор. През есента на 81-ва година е поканен за вокалист на рок-група Импулс. Десо, всичко е в твоята следваща сфера. За колко точки? Да поиграем малко футбол за 80. Престрашихте се да пипнете и сфера футбол. Ето го и въпроса за 80 точки. Жоро, какъв ще е твоят отговор на незададения ми въпрос? Става въпрос за Славия, шампион 1996 година с треньор Стоян Коцев и голмайстор на отбора Наско Сираков. Ако имаш 800 точки, бих ти ги дал. 80 влизат в банката на Жоро. Верен изчерпателен отговор, защото въпросът ще да прозвучи така. Коя е последната година, в която футболен клуб Славия става шампион на България? Отговор 1996 година. Жоро, следваща сфера за колко точки? Сме почнали футбол за 50. С най-голямо удоволствие. Ето го е въпросът за 50 точки. Вие виждате, че има резултати. Втори сме в групата. И нормално е да искаш да си вътре и да помагаш независимо с какво. Защото наистина сработихме един колектив, сработихме наистина уникални неща да се получават с националния отбор. Надявам се да се запази, т.е. да висим единствено само нас. И дай Боже да имаме възможността и късмета да продължиме така и до последния матч, който ни предстои, нали? Десо, слушам те. Това е култовия Валери Божинов, който е играл в много отбори. На 15 години дебютира в серия А с екипа на Лече, роден е през 1986 година. Играл още в Манчестър Сити, Спортинг, Лисабон, Ювентус. В България играл за Левски и за Ботев Враца. Видяхме го с екипа на Локомотив София. Мисля, че тренираше преди години с техния екип. Играл е за националния отбор. Аз мисля, че отговорът ти е предостатъчен за тези 50 точки, които влизат в твоята зелена банка. Аз мога само да допълня самия въпрос. Какво е името на футболиста, който видяхте във видеото? И също така мога да ви кажа, че за 43 мача в националния отбор по футбол на България той е отбелязал 6 гола. Десо, продължаваме нататък. Следващата сфера е за колко точки? Футболът в България все още не е закрит, но натам върви. Да затворим сферата. Затваряме сферата, пък футбола нека си върви. Нека я продължим. Ето го въпроса за 30 точки. Десо от ляво на нашата атака. От дясно е Костадинов, в центъра Наско Сираков. Съперниците ни отделят само двама души напред. Това са Маклес и Алексоидис. Панагулес не е доволен от представянето на Сара Вако срещу Гаучосите. Само отвържена проява на Трифон Иванов. Десо, какъв е твоят отговор на това видео? Матчът е България-Гърция, САЩ 9-4, втори матч в групата, 4-0 за България. Два гола на Христо Тичков от ДУСПА, Йордан Лечков и Даниел Боромиров. Димитър Пенев е треньор на националния отбор. Тогава завършваме на четвърто място. Имаш ли още, Жоро, да кажеш по това въпрос нещо? Точно така. 30 точки банката на Десо. Абсолютно верен и черпателен отговор. Машина в сфера футбол, Десо. Въпросът ще да прозвучи точно така. При какъв резултат завърши двобоят между отборите на България и Гърция от световното първенство по футбол в Америка 1994 година? Отказ, от който видяхме.
верен отговор? 4-0 за България. Десо, следващата сфера за колко точки? Кино за 30. Продължаваме с киното. Ето го въпрос за 30 точки. Радвам се, че успявам да отстоявам морала на тази професия, да не я продавам ефтино. В смисъл, има изкушения, знаеш, предизвикателства, които те правят по-популярен, по-разпознаваем, по-бързо и за кратко любим и известен. Мисля, че стоя от страната на морала, на вкуса. Така, отново десо на ход. Моят отговор е актрисата Силвия Лучева. Така. Мисля, че ми е достатъчен да ти дам още ни 30 точки. Защото въпросът ще се продължи така. Какво е името на актрисата, която видяхте в част от излъченото интервю? През 92-а година Силвия Лулчева завършва ВИТИС Красо Сарафов с специалност актьорско майсторство за драматичен театър в класа на професор Стефан Данилов, мастера. Днес нейният глас е особено популярен с озвучаване на стотици филми, сериали и реклами. Десо, следващата сфера е за колко точки? Сфера кино за 80. Затваряме и тая сфера. Ето го и въпроса за 80 точки. Да. Здрасти. Здрасти. Кючуков ми е фамилията, ма може да ме викаш бай Тотко. Приятно ми е вас. Нося ти адресна карта да я попълниш. Формалност, нали знаеш? Милицията ще каже, че сте ми роднина, защото иначе в квартирно бюро трябва да ходиш. Та дълга и широк. Пък и моето се губи. А при сегашната икономическа ситуация... А, Милен, слушам те. Видяхме актьора Иван Иванов във филма Адаптация, мисля. Да, той беше, но не беше този филм. Втори и трети шанс за Жоро и Десислав. Имате ли нужда от въпрос? Не, нямате нужда. Десо, филмът е комбина, а видяхме също Вълчо Камарашев, като герой на Иван Иванов. Вас беше агент под прикритие. Герой на Вълчо Камарашев, мисля, че беше бай Тотко. Няма да получиш те 80 точки, Десо. Сега ще разбере защо. Жоро, искаш ли въпроса? Да. Кой е режисьорът на филма Комбина? Откъс от който видяхте? Жоро. Ще стрелям Рангел Вълчанов. Прекрасен наш режисьор, но не ти носи 80 точки. Верният отговор е Никола Рударов. Той е роден на 6 декември 1927 година в София. В бедно семейство на бежанци от Македония. Първоначално той започва да учи право. И в трети курс, когато се открива Държавното училище за кино, той решава да се прехвърли в него. Работи като режисьор в филмово студио Бояна, където реализира 6 филма, но играе в много повече като актьор. Десо, последна сфера фолклор. За 50. Фолклор за 50. Моля, видео. Десо, слушам твоят отговор. Гуна Иванова. Давам ти ни 50 точки. Веднага правилен отговор. Защото въпросът ще прозвучи така. Коя е народната певица, чието изпълнение видяхме и чухме в излъчения отказ? Гуна Иванова. От 1968 година до 1983 година Гуна Иванова пее в пернишкия ансамбъл Граув. През 1983 година печели конкурса за солист в ансамбъла на строителни войски, където пее до 2000 година, когато вече формацията е закрита или разформирована. Днес тя продължава да пее и да ни радва с своите страхотни песни и в качеството си и на педагог. Фолклор, малък или голям въпрос? Малък. Хайде, 30 точки в сфера фолклор. Най-вероятно заради любопитство към бъдещето и надежда за благоденствие и добруване.
сигнажден е свързан обичая полазване, който предвещава каква ще бъде новата година. Ако първият гост е добър и с късмет, семейството ще се радва на успешна година. Десо, какъв ли е въпросът за 30 точки в сера фолклор? Единственото, което мога да кажа, и то не съм сигурен, е датата на Игнажден, 20 декември. Твоят отговор е 20 декември на този нечуд въпрос. Аз обаче чух верния отговор. Така че тия 30 точки ги взимаш, защото въпросът звучи така. През кой месец празнуваме Полазник или Игнажден според народния календар? През месец декември. Може да се каже, че Игнажден е най-старата ни нова година. Цялата обредност е свързана с идеята за ново начало. Така, да видим какво се случва в края на втори кръг в днешния епизод. Нашия шампион Десо е начало с 290 точки. Следван от Жоро на второ място с 160 точки. Милене с 110 точки. Своята банка, но едни 80 точки още са в играта, Милене. Но къде ще отидат тези 80 точки, ще се разберем веднага след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите ни 80 точки в сфера фолклор. Ще помогнат на Милен да влезе в трети кръг, ако ги спечели. Къде ще отидат тези 80 точки, ще разберем сега. Моля, видео. Фолклор за 80 точки. Милене, слушам твоят отговор. Разпознах Илпа Пазов и Бряма. Но какъв ще е въпросът за 80 точки? Аз веднага разпознах ни 80 точки, които влизат в твоята банка, защото въпросът звучи така. Кой е виртуозният изпълнител, който видяхте във видеото? Иво Папазов и Бряма! И Бряма, ти помогна да скочиш в трети кръг. Още малко за и Бряма да си поговорим. Той е роден в семейството на потомствени музиканти. И още като дете свири на стотици сватби заедно със своя баща. А през 2005 година той спечелва престижна награда за музика на радио BBC3. Десо е начало и сигурен финалист. Милен е на второ място с 190 точки. Втори финалист. Жоро, 160 точки не са малко никак. Как оценяваш играта си? Можеше много по-добре, но все пак пред телевизор е по-лесно, тук е доста по-добре. На игра като е на игра. То винаги може по-добре. Какво отнасяш вкъщи, Жоре? Положителните емоции. Запази тази усмивка още дълго време, приятелю. Радвай се на живота, избъдвай мечти и ги сподели с приятели. Изпращаме те с много аплодисменти, Жоро. Благодаря ти, че беше тук. Притеснението не забави много с натискането на бутона и вземането на бързо решение. Спечелих, как да го кажа, емоцията наистина да си в телевизионно предаване с водещ Орлин Горанов е доста голяма. Десо и Милен, добре дошли в трети кръг. Ах, Милене, шансът е с теб. Да видим. Правото да открие трети кръг получава играча с по-нисък резултат, съответно всичко е в твоя ръце, Милене. Разиграваме 600 точки в трети кръг. Абсолютно всичко е възможно. Разликата ви е само 100 точки. Така че сега е момента за стратегии, тактики, хватки и всякакви други тънкости, за да спечелите победата. Но преди Милен да направи своят избор, ето ги и нашите сфери на познание в днешния трети кръг. Жълт цвят. Мирни договори. Думи, започващи с В. Градски паркове, поправи името на композитора и област Монтана. И така, Милене, какво избираш за себе си и защо? За себе си ще избера думи, започващи с В.
Според теб колко верни отговора ще ми дадеш? 3. Поне. Добре, какво даваш на Десо? Поправи името на композитора за Десо. Добре. Ти лично би ли избрал тази сфера? Може да е стратегия от моя страна. Добре. Добре. Пожелавам успех и на двамата в спринтовете в трети кръг. Но първо да видим колко думи с В ще познае Милен. А твоята първа минутка в днешния епизод започва... Сега, друго прилагателно за учтив и любезен човек. Вежлив. Правилен отговор. Периодично печатно издание. Вестник. Правилен отговор. Човек, който говори без да си движи устните. Вентролог. Правилен отговор. Ивици косми над очите. Вежди. Правилен отговор. Тържествено откриване на изложба пред специалисти и гости. Пас. Благородник, царедворец, големец. Велможа. Правилен отговор. Уред за измерване на тежест. Везна. Правилен отговор. Права отвесна линия. Вектор. Грешка. Вертикал. Специално загрята стъклена чаша, която се прилепва към тялото с цел лечение. Вендуза. Правилен отговор. Списък с имена, сведения и данни. Пас. Тържествено откриване на изложба пред специалисти и гости. Вернисаж. Правилен отговор. Списък с имена, сведения и данни. Много добра игра. Не бяха само три верните отговори. Един пасуван въпрос отиде при Деси. Готов ли си? Да. Списък с имена, сведения и данни. Ведомост. Айде 10 точки в твоята банка. Да видим сега какъв ще бъде отговора на Десо в сфера поправи името на композитора. Десо, готов? Да. Твоята първа минутка в днешният трети кръг започва сега. Панайот Владигеров. Панчо Владигеров. Правилен отговор. Владимир Илич Чайковски. Пьотър Илич Чайковски. Правилен отговор. Франк Шуберт. Пас. Милко Левиев. Милчо Левиев. Правилен отговор. Рудолф Ван Бетовен. Лудвиг Ван Бетовен. Правилен отговор. Ками Нонсенс. Ками Сенсанс. Правилен отговор. Фердинанд Шопен. Фредерик Шопен. Правилен отговор. Мариан Големинов. Марин Големинов. Правилен отговор. Алберто Вивалди. Антонио Вивалди. Правилен отговор. Любомир и Панайот Попови. Пипкови. Правилен отговор. Франк Шуберт. 20 секунди. Ще помисля малко. Поправи името на композитора. Франк Шуберт. Франц. Правилен отговор! 10 от 10! Вау, каква игра! Вау, каква игра! Явно тази стратегия, Милене, нещо не ти проработи. Но отново всичко е в твоя ръце, приятел. Избор на сфери за теб и за Десислав. За себе си ще избера област Монтана. Чудесно. Обичаш ли Северозапада? Да. Аз го обожавам. Да, какво даваш на Десо? Градски паркове. Градски паркове. Пращаш Десо на разходка. Добре, първо да тръгваме за Северозапада. Готов? Твоята втора минутка започва сега. Иван Вазов е бил председател на окръжния съд в кой град? Берковица. Правилен отговор. Четвъртия по площ изкуствен язовир у нас и едноименна река. Пас. Кой манастир е кръстен на старото име на село Георги Дамяново? Пас. Най-високият връх в Берковската планина е... Ком. Правилен отговор. На монтанския драматург Драгомир Асенов е кръстен кое? Село. Грешка. Театъра, драматичният театър. Монтанският полузащитник играл за Селтики Астан Вила е... Стилиан Петров. Правилен отговор. Български композитор, създател на духови оркестри в Монтанско. Тико Илиев. Правилен отговор. На хълма Калето, в кой град е паметникът на Септемврийското въстание? Враца? Грешка. В Монтана. Долината на коя река се намират хайдушките водопади? Пас. Песента «Необясними неща», известна още като «Мой стих», се изпълнява от родената в Монтана. Твоята минутка приключи. Става дума за Нели Рангелова. Ето ги пасуваните въпроси. Десо, готов ли си? Да. Четвъртият по площ изкуствен язовир у нас и едноименна река. Огоста. Правилен отговор. 10 точки в твоята банка. Кой манастир е кръстен на старото име на село Георги Дамяново? Пас. Лопушанския манастир. А в долината на коя река се намират хайдушките водопади?
И тук ще кажа, гостът, но няма да е. На голяма река. 10 точки обратно в твоята банка. Да видим обаче какъв ще бъде твоят отговор с градските паркове. Готов? Твоята втора минутка започва сега. Коя река минава през Южния парк? Пас. Известен Нью-Йоркски парк, разположен в Манхатън. Сентрал парк. Правилен отговор. Парк Аязмото е в кой град? Стара Загора. Правилен отговор. Люксембургските градини е парк в кой град? Пас. Парк Кайлъка, къде се намира? Плевен. Правилен отговор. В кой град се намира парк Гюел? Пас. Парк Монтанезиум е в кой град? Пас. Лондонски парк, имащ особено място за речи на посетители. Хайд парк. Правилен отговор. Парк Марно поле се намира в кой град? Пас. А Голден Гейт парк е в кой град? Сан Франциско. Правилен отговор. Коя река минава през Южния парк? Пас. Люксембургските градини е парк в кой град? 3, 2. Твоята минутка изтече. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 пасувани въпроса. Милена, готов ли си? Да опитаме. В кой град се намира парк Гюел? Виена. Грешка. Барселона. А парк Монтанезиум къде се намира? Рим. Грешка. Монтана. Парк Марно поле се намира в кой град? В Велико Търново. Коя река минава през Южния парк, знаеш ли? Мисля, че Перловската. 10 точки в твоята банка. А Люксембургските градини е парк в кой град? Лондон. Грешка. Париж. Отново всичко е в ръцете на Милен за финалните спринтове. Теоретично шансове има. Така че какъв е твоят избор за финален спринт? За себе си избирам жълт цвят на 10 мирни договори. Ще си стиснете ръцете накрая, виждам аз. Но първо да проверим колко верни отговори ще ми дадеш, Милене, в сфера жълт цвят. Твоята последна минутка в днешният епизод започва сега. Жълта билка, укрепваща нервната система, наричана още народна звъника. Кантарион. Жълт кантарион, верен отговор. Вътрешна част на яйцето. Жълтък. Правилен отговор. А жълтото куче е криминален роман от кой? Пас. Паважна настилка, символ на София. Е, паваш, жълти павета. Жълти павета, верен отговор. Висок жълт персонаж от поредицата улица Сезам. Пилето. Правилен отговор. Жълтата подводница е песен на кой? Битълз. Правилен отговор. Химичен елемент с жълт цвят, използван Сяра. Преди в кибритите. Сяра. Верен отговор. Коя болест наричаме жълтата гостенка? Туберкулозата. Правилен отговор. Американски резерват с превод жълт камък. Йеллоустоун. Правилен отговор. В коя страна тече жълтата река? Китай. Правилен отговор. Жълтото куче е криминален роман от кой? Едгар Алан По. Грешка. Джордж Сименон. Много добра игра, Милене. Браво! Браво! Нито един пасуван въпрос не отиде при Десо. 220 са в твоята банка срещу 250 на Десо преди неговия финален спринт. Готов ли си, Десо? Да. И така, твоята последна минутка в днешния епизод или може би спринт към петата ти победа започва сега. Договор от 1940 година между Царство България и Кралство Румъния се нарича Краевска спогодба. Правилен отговор. Споразуменията между Израел и ООП са подписани в скандинавската столица. Коя? Осло. Правилен отговор. Кой договор поставя края на участието на България в Първата световна война? Ньойския. Правилен отговор. Ништатския мирен договор се подписва между Русия и... Централните сили. Грешка. И Швеция. Договорът от Сан-Франциско е между съюзниците и кой? Пас. Споразумението от Преспа е между Гърция и... Северна Македония. Правилен отговор. Пиренейският мирен договор слага край на войната между Франция и... Испания. Правилен отговор. Договорът от Куманово слага край на войната в... Пас. Споразуменията от Кемп Дейвид водят до мирен договор между Египет и... Израел. Правилен отговор. Последната секунда. И спокойно можем да честитим петата победа на Десо. 300 на 160. Последен въпрос от твоята сфера. Лозанският договор поставя началото на модерна Турция.
Два пасовани въпроса отиват при Милен. Готов ли си? Да опитаме. Договорът от Сан-Франциско е между съюзниците и... Япония. И последният пасован въпрос. Договорът от Куманово слага край на войната къде? В Югославия. Грешка. В Косово. А, каква игра. Милене, как оценяваш играта си днес? 4 на Реоси. Айде да е 5+. Всеки играч в трети кръг, Милене, както не веднъж съм казал, вече е победител. Вие направихте наистина много, много, много добра игра. Показахте знания в много сфери. Мисля, че Десо Милен ти беше достоен опонент. Бих казал най-добрия. Милене, аз ти пожелавам много сбъднати мечти от тук нататък. И много, много, много любов. Благодаря ви, господин Горанов. Аплодисменти за Милен. Благодаря ти. Благодаря. С моите хаотични и несистемни знания, толкова успях. По сферите, които аз избрах, дадох максимум от себе си, но аз се заблудих в едната от сферите, довърши името на композитора, че може би ще ми даде повече пасове. И понеже там бях почти сигурен, че ще дам много отговори, затова избрах за него. Мал шанс, просто има много знания. Страхотен. Е, честита победа, шампионе. Благодаря. И 5 не е лошо число. Не, но 6 е още по-добро. 6 е още по-добро, а пак 7 колко е хубаво, ако знаеш. Да. Така че сега отивай да празнуваш. Следващия епизод Зелената банка отново те очаква. Обещавам да дойде. Продължаваме, нали? Да. Поздрави всички твои приятели, хора, които обичаш. Прегърни ги и им благодари. Винаги има за какво. Така. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Ако сте отговорили на много от въпросите, веднага можете да се запишете за участие в предаването на сайта на БНТ. Попълнете анкетната карта и ви чакам тук в студиото на Последния печели. А сега останете с Посвета и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте много богати на верни приятели и всеки миг да е пълен с щастливи емоции.